На изнесено заседание постоянните комисии по бюджет, финанси, данъчна политика и транспорт, инфраструктура и екология към Общински съвет Добрич гласуваха данъкът за таксиметровата дейност да бъде 300 лева. Те обсъдиха три предложения, като най-много гласове получи това за най-ниския налог за жълтите коли. Предложението предстои да бъде внесено на предстоящото заседание на Общинския съвет на 25 октомври, съобщават от общината. Припомняме, че през юли общинските съветници решиха данъкът за таксиметрова дейност Добрич да е 590 лева. Водачите на жълти коли обаче изразиха недоволството си от определения налог и споделиха опасенията си, че ако той не бъде променен, много от тях ще фалират, а други ще бъдат принудени и да преминат в сивия сектор. На заседание през септември кметът на Добрич внесе предложение налогът да бъде намален на 300 лева, но то не беше прието от съветниците. Няколко дни след това такситата излязоха на мирен протест. Последваха разговори и открито заседание, на което присъстваха таксиметрови шофьори, които защитиха предложението на кмета на Добрич за най-ниския размер на данъка, предвид населението на града и цените на таксите и услугите. Добре дошли в Пиано Бар Мелоди. Вече 10 години ние работим за вас. Вече 10 години клиентите са най-важни за нас. Модерен, позитивен дух и ретро вдъхновение. Тук всяка вечер е неповторима. Пиано Бар Мелоди отново с изненада за вас в края на всеки месец тумбла с награда. Всеки поръчал бутилка вносен алкохол може да спечели уикенд за двама край морето. Пиано Бар Мелоди – едно спонтанно изживяване. Наситено с червено и черно прилична доза висококачествени напитки. Пиано Бар Мелоди – завладяващата страст на музика, изпълнена на живо. За вашето добро настроение ще се погрижат група Стар, Пламени Силвия, Нели Грегори, Краси и Матей. Пиано Бар Мелоди за вашето муминско или ергенско парти, рожден ден или просто място за разпускане с качествена музика, добри напитки, загадъчна обстановка и гостоприемен персонал. Заповядайте в Пиано Бар Мелоди.